В емисията ще видите България и Македония отбелязаха заедно и Линденско-Преображенското въстание и плажът в Ахтопол е замърсен с мазутни топчета. Защо все по-трудно поръчваме такси в Бургас? Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал, но аз съм Наталия Видеся. Огромен пожар плам на край вилната зона в село Изворище, като огънят обхвана фронт от няколко километра. Сигнал за инцидента е подаден на телефон 112, малко след 13 часа. Пламеците са започнали от запалени сухи търви и храсти, като са обхванали къщите и от двата края на вилната зона. Пожар избухна в среда край Бургас във вилната зона на село Изворище. Пет пожарни екипа бяха изпратени да се борят с пламъците, като в помощ на огнеборците бяха изпратени още четири пожарни коли от камено Айтос и Поморие. Достъпът до вилната зона на село Изворище бе отцепен в периметр от около 6-7 км. Имаме, ама нищо не знаем. Не знаем нищо, къде ни напускат всяка година това време са пали. О, и, има, ли, има ли, там нещо по моята вила? Много вили към вашия край са закачени. Хората от вилите, които попадат в обсега на пожара, са евакуирани. Аз всъщност смятам, че а, гасенето на пожари и всеки такива обществени а, събития, това са обществени събития, защото всеки един от нас може да участва да даде своя принос там да помогне. Когато пожарната не може, обаче хората две ръце, две ръце. Районът около село Изворище и вилната зона е изключително рисков, като там всяко лято горят пожари. Защото преди три години, тук е малко по-нагоре, пак горе до същата зона, изгоряха пет види по същия начин. Аз тогава гасих много активно, почти сам. Общо взето. След обедните часове огнената стихия беше овладяна, но ново огнище избухна в района между селата Изворище и Банево, което стана причина към мястото да бъдат пренасочени три пожарни екипа. Преди броени минути от полицията съобщиха, че и второто огнище между Изворище и Банево е локализирано и овладяно. Не е ясен броя на изгорелите и пострадали постройки заради все още високата температура в района. Между времено стана ясно, че един човек е арестуван. От полицията подчертават, че той е задържан не заради запалването, а защото не се е подчинил на заповед да не влиза в вилата си и да се опитва да спаси части от покъщената си. Предсто Експерти да оточнят какви са причини за избухването на пламъците. Пожари спипели апартамент на улица Иван Шишман, 33 в квартал възраждане. Пожарът е възникнал с нощи и е предизвикал паника сред живеещите в близост. Две пожарни са пристигнали бързо на мястото и пожарът е бил вънян за около 2 часа, без да засегне други жилища в близост. Пострадали и ранени няма. Причината за пожар е туристическа газова бутилка, която се е взревила на терасата на апартамент на петия етаж. Невъзможно е тя да е държана на слънце продължително време или да е била неисправна. Причините и щетите от пожарът е първо ще се изясняват. Още един опасен инцидент от днес. Бойлер за малко да взърви апартамент на улица Дебелт в Бургас. В апартамента са били майка с двете и деца. Те чули подозрител... подозрително пращени от баните, след което гъс, дими и скри обхванали бойлера. Майката извела незабавно от двете деца, съседи повикали пожарната. Екипът бързо овладял ситуацията. За щастие няма пострадали. Днес е един ден по стар стил. На 2 август в България се почита свети пророк Илия. Има поверие, че на този ден морето взима най-много жертви като корбан за светеца. По това време на годината е известно, че има опасност от появата на мъртво вълнение от отдавания. На този ден не се работи, за да не се разсърди свети Илия, който е почитан като господар на грамотевиците и градушките. На един ден се правят корбани за здраве, организират се и големи събори и тържества. Премиерите на България и Македония, Бойко Борисов и Зоран Заев се поклониха заедно на гроба на Гоце Делче в Скопие. Събитията, посветени на Елинденско-Преображенското въстание, се състояха в присъствието на много полиция по улиците заради риска от възможни провокации и прояви на недоволство. Нашият хим прозвуча на националния празник на Македония, който се нарича Ден на републиката. Скопие, Борисов и Заев вече подписаха дългоочаквания двустранен договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество. Документът е резултат от 18 годишни усилия на няколко правителства, а основната му цел е да се сложи край на антибългарската пропаганда в Република Македония. За целта е научното изясняване на най-чувствителния въпрос. Общата ни история. С това ще се занимае специална комисия. Днес страната се отбелязва годишнина от Илинденско-Преображенското въстание. То възниква в Македония-Одринско от 1903 година, връхна точка в национално-освободителната борба на македонските и тракийските българи. Организатор на въстанието е Вътрешната Македон-Одринска революционна организация. България и Македония за първ път празнуват възстанието заедно, но при изключителни мерки за сигурност. Митра Девананда Свами, задържан в Бургас с поискане за екстрадиция от съда в Москва, направи пореден ход за да отложи връщането си в родината. По време на днешното заседание на апелативния съд, сектантът Йога оволни тримата си адвокати и поиска нови. Припомняме, че в Русия Митра Девананда Свами е обвинен за будство и изтезание на непълнолетни деца. Самия той отрича да извършва престъпление и твърди, че е гонен от руските власти по политически причини. Апелативният състав трябваше да заседава по жалбата на свами срещу решението на окръжния съд от 14 юли, с което бе постановено той да бъде предаден на руските власти. Още в началото на заседанието обаче Митра Девананда шокира съда и прокуратурата с изявление, че се отказват адвокатите си, за да си организира нова защита. Оволнените адвокати обаче не изглеждаха като хора, които са изненадани в Българския наказателно процесуален кодекс има достатъчно гаранции за осъществяването на един действително справедлив процес. От самото начало ние имахме усещане, че има разминаване, именно поради липса на качествен превод и това сме го писали в молбата, в вазимната жалба. Всичките наши искания като защита бяха осуетени, нихилирани и в този смисъл считам, че най-правното решение го взе самия подзащитен. Тъй като това е негов а, шанс до последно да се бори за осъществяване на неговата адекватна социална защита. Оказа се още, че уволнените адвокати всъщност ще продължат да се занимават с делата на Митра Девананда, който е подал документи с искане за политическо обежище в България. С това, че той евентуално ще бъде екстрадиран, няма да се свърши в никакъв случай делото. Ние се работим по, по другите параметри на делото. Има си Европейски съд, така че така иначе. От това дело може да се проличи дали нашия съд и нашето разбиране като юристи на всяко ниво кореспондира с европейските ценности. Апелативният съд удовлетвори искането на Митра Девананда Свами да освободи адвокатите си и да си наеме нова защита, позовавайки се на практика на Европейския съд за правата на човека. Делото бе отложено за 18 август. Плажът в Ахтопол е замърсен с мазут, сигнализираха туристи. Вероятно, разливът на мазут, който замърси плажовете на Несебър, Помори и Равда, не е бил почистен и се е разпространил към Южното Черноморие. Освен концесионери, които почистваха собственоръчно, никой не предприем мерки срещу замърсяването всяка вълна морето изхвърля мазут. Служители на концесионерите на плажове са събирали ръчно мазутните топчета. Чистили са, но е нямало смисъл, защото морето непрекъснато е изхвърляло нов мазут, съобщават плажуващи. Екипажът на панамския кораб, който предизвика замърсяването на плажовете в Слънчев бряг, Равде и Несебър, а сега и Фахтопол, не може да бъде санкциониран, защото няма да акустира през българско пристанище. Такъв е законът и българ Страна е уведомила компетентните органи в Украина. Това е всичко, което може да бъде направено. Наскоро Анна Желяскова от местната регионална екоинспекция категорично заяви, че не е констатирано замърсяване на морската вода. Според Риосеве, тя е без нефтен филтър. Няма съдържание на нефт в морските води. твърдените топчета са открити само на брега. Въпросът, който остава да виси е откъде тогава излиза мазутът на брега. С детски празник, вместо със стандартното рязане на ленти, беше въведен в експлоатация обновенията площад Жени Патева. Ремонтът на градинката пред Стария съд приключи отдавна и мястото вече се превърна в любимо на децата. Средствата са осигурени чрез оперативна програма Региони в растеж. Готови ли сте? Дайте давай! Добре, добре, добре. Давайте! Хайде! Не спуща да оформен като представително място, удобно за отдих, игри, масови прояви и времени изложби на открито. Малки и големи се радват на обновлението му. Ами, много добре е направен а, и се радвам, че има още един а, кът а, за децата. Много добре, с много съвременни средства и много приятно за децата, страхотно и посещава се абсолютно всеки ден с много, от много деца. Много хубаво е направено за децата. Ето това е нашия живот. Детските неща са много хубави. Много са забавни може да се забавлява с. Неща са супер приятни за децата, които нямат детски градини и са записани. Срещу него е разположена детска площадка за възрастова група от 3 до 12 години и две симетрично разположени беседки в прилежащата зелена площ. От северната страна те изписват площад, а от южната – Жени Патева. Тези елементи не са само за красота, те са и места за сядане. Цялото пространство е наситено с нови пейки, кошчета за отпадък и информационни табла. Тази прекрасна площадка, аз лично я харесвам, надявам се, че и те я харесват, ще донесе много смях на този площад, много детска забава, много хубави мигове, не само през лятната вакансия, но и през цялата година. И това ще бъде едно прекрасно място, което се вписва не само в целия исторически облик на града, заедно с тази красива сграда на Агенцията по вписвания, но ще бъде едно много притегателно място за всички деца, и малки, и не толкова малки, и някои непораснали, които ще идват тук с удоволствие за да се радват на тази нова придобивка. В близост са монтирани подземни контейнери за събиране на отпадъци. Под повърхността е изграден подземен резервуар, който събира дъждовните води попадащи на територията на площада, а в последствие те се използват за поливни нужди. Осветлението е ново, енергоефективно и допълнено с соларни панели. Днес на откриването на площада всички деца получиха подаръци и лакомства. България е сред страните с най-бързо покачващи се цени на жилищата. Голяма част от работещите у нас са заети в строителството, особено през летния сезон. Към средата на 2017 година економиката на България отчита повече от две години на сравнително висок растеж при постепенно възстановяване на пазара на труда. Интеграцията на България се засилва не само в реалната економика, но и в финансовия сектор в Европа. В резултат, политиката на ниски лихви на Европейската Централна банка, както и понижаване на политическия риск у нас, доведоха до най-низките лихвени нива изобщо плащани от фирми и домакинства в нашата най-нова история. Средната лихва по новите бизнес-кредити е едва 3,5%, цената на жиишните заеми е 3,9% годишно, а Средната лихва по потребителските банкови кредити е 7,5%. По-съществената промяна е в разширяването на достъпа до кредити, като тенденцията е към увеличаване на новоотпуснатите заеми в последните месеци. Оживлението в доходите и оптимистичните очаквания водят до активизиране на жилищния пазар както и на строителната активност. България е една от страните в света с най-бързо увеличение на жилищните цени през 2016 година по данни на Международния валутен фонд. Напоследък е все по-трудно да си поръчаш такси в Бургас, особено в пикови часове и лошо време. Защо? Този въпрос се задават хиляди бургазии, които вече повече от месец изпитват сериозни трудности да открият свободна жълта кола, която да ги откара до желана точка в града. Според собствениците на фирми, шофьорите умишлено ги саботират, като настояват цените да се повишат, защото твърдят, че извършват курса малко над себестойността му. Около 700 лева е патентният данък, сериозен е и разходът за осигуровки, както и поддръжка на автомобила заради ниските цени, които не покриват тези разходи. Шофьорите на компания отказват да приемат заявки от централата, което по веригата къса цялата нишка. Операторите отказват да приемат обаждания, особено за кратки разстояния, защото няма как да изпратят кола. Клиентите се изнервят и кризата е на лице. Според наблюдатели от таксиметровия бранш, този мълчалив протест ще продължи, докато цените не бъдат вдигнати. Основните компании са засипани от обаждания, които не могат да обслужат в натоварените часове. Някои от тях вече прибегнаха и до нов план – пуснаха втори телефон само за редовни клиенти, за да могат поне тях да обслужат своевременно. След като стана ясно, че Министерството иска да удължи учебната година и да съкрати лятната вакансия, от Центъра за безопасен интернет искат до 70% от учебния материал да се съкрати. Според тях, повечето от материала в учебниците е безсмислен за научаване и не учи децата на необходимите им за живота умения. Ако искаме да няма агресия в училищата, за което страшно много се говори, трябва да бъде премахнато до 70% от учебното съдържание. Всяко дете вече знае, че с едно кликване в Google ще намери каквото поиска всяка дата или факт. Безмислено е те да бъдат карани да запаметяват и да възпроизвеждат, при това без да разбират, защото това ги настройва срещу образованието. Обедени са от Центъра за безопасен интернет. Според експертите ние трябва да се получим от системата в Финландия, където са премахнати учебниците по някои предмети, като биология, химия и физика. Те са заменени с общи упражнения и облачни информационни системи. Отдавна и психологията е посочила, че децата, които се занимават с нещо конкретно, нещо, което ги интересува, спорт или изкуство, са по-уверени в себе си и не натрупват отрицателна агресивна енергия. Зубрането, което внушава старата система на образование у нас обаче, е безмислена и отекчителна за децата и те реагират с съпротива. Според специалистите на центъра, това, което нашата образователна система учи децата, да зубрят и да възпроизвеждат, за да получават тройки, е убийство на творческия потенциал на децата. А творчеството е това, което децата изливат в така наречената агресия. Защото агресията не е лошо нещо. Агресията подклажда амбициите, подбужда развитието на човека, ако се насочи правилно. Шест видеоорли могат да бъдат наблюдавани по дърветата около експозиционен център Флора до 17 август. В случай обаче не става въпроса за птици в клетка или препарирани екземпляри, а за умело изработени макети на най-популярните и срещани в България орли, повечето от които за съжаление са застрашени видове кацнали по дърветата или пресъздадени в полет. Така са представени макетите на орлите, специално изработени от художничката Любка Маринкова и поразително наподобяващи истинските птици. Атрактивната арт инсталация е част от мащабната кампания за да има орли на Българското дружество за защита на птиците, която вече гостува в Пловдив, а след Бургас заминава за София. Целта е да обърнем внимание на хората към тези, това национално богатство, защото Лъва е на гербани, но всъщност в България лъвовете отдавна са изчезнали, а олите са все още тук. И искаме да обърнем внимание на хората, докато те още са тук, защото има твърде много фактори, които пречат на тяхното оцеляване. Искахме да покажем орлите такива, каквито са в дивата природа величествени, красиви, впечатляващи, така че когато хората се поинтересуват и отидат да ги видят в реалната им среда, да могат да ги познаят. Всички представени в арт-инсталацията Орли са изключително интересни, но като че ли най-любопитна е легендата за кръстатия орел, който е боготворената от древните българи птица. Смятала се за птица на бога на грамотевиците и са я почитали буквално до началото на, нашия, на миналия век, защото са смятали, че прогонва облаците от, за да запази малките си и по този начин, прогонвайки градоносните облаци, е спасявала и реколтата на хората. И са я пазили до такава степен, че е имало гнезда в полето на единични дървета, на които буквално под тях са били закачени люлките с децата на жатварките. До такава степен са го обичали. За съжаление, след това е бил подложен така на много силен натиск, избиване и само благодарение на усилията на БДЗП и на другите природощитни организации през последните години тази птица отново започва да увеличава числеността си от нас. Но от около почти 1800 двойки сега сме много горди, че имаме около 28. Впечатлени от арт-инсталацията, минувачите в морската градина се спираха, за да разгледат макетите на орлите, като задаваха и много въпроси, свързани с техните навици, живот и разпространение. Виждате морския орел, горе е кацнал а, урела змияр, скален орел, малък орел, малък креслив орел и царския орел ето тук. Да ви Това ли са реалните размери? Това са реалните размери, да. Всички орли са, са представени в реалния размер. Оказа се, че 9-годишната Микеланджела знае изумително много за орлите и дори на тази възраст вече има отношение към тяхното опазване. Има много други животни, които са влезли вече в червената книга и поне да се борим да опазим това, което може да опазим. Бъдещият първолак Никола, чиято най-любима птица се оказа орелът змияр, дори излезе с предложение как хората да опазват орлите. Да направим някакво място, където се е пазат, и те да отиват там и да ги пазиме. В рамките на кампанията от Българското дружество за защита на птиците са стартирали петиция с цел да бъде посветен специален ден на Орела. От БДЗП са се спрели на датата 27 юни, като идеята е всяка година на тази дата на обществото да бъде припомнено значението на Орела като символ, като национално богатство и като неделима част от жизнения цикъл на природата. Софтуерните инженери на Фейсбук изключиха създанията от тях система за изкуствен интелект. Причината – роботите Боб и Алис игнорират ски език и създадоха свой собствен, разработвайки самостоятелно система от кодови думи, за да направят собствената си комуникация по-ефективна, пренебрегвайки хората. Това е последният от дълга редица подобни загадъчни случаи. Всеки един изкуствен интелект, създаден до сега и наблюдаван от хората, се е отклонил от обучението си на английски язик, за да развие свой собствен. Получените фрази изглеждат безсмислени за хората, но съдържат семантично значение, когато се интерпретират от ботове. Така системата излиза извън човешкия контрол и инженерите предпочитат бързо да изключат, тъй като последиците за сега са непредвидими. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер ви желая.